Огън е добър приятел и лош господар. Аз не се възприемам като герой. Огънят си е нещо хубаво, когато се използва както трябва, като всяко едно нещо в живота. Да, футболен фен съм. Казвам се Димитър Атанасов, началник на смяна съм в 6-та пожарна служба в София. Аз съм второ поколение пожарникар, израснал съм в пожарната, баща ми също беше пожарникар. Оттам се запалих. Харесва ми да работя като пожарникар, но не се възприемам като герой. Смятам, че емоционалната и психическата устойчивост заемат голямо място в нашата професия. Смея да твърдя, че в повечето случаи изпреварват дори физическата сила. За большинството в обществото мъжествеността наистина е свързана с физическа сила. Слабостта е нещо хубаво, защото по един или друг начин те кара да се чувстваш по-смирен. Дефиницията за мен за мъжествеността е човек да се държи на думата, да изпълняваш обещанията си, ако щете дори да не наранявате. Защото човек, който наранява, определено за мен не е много мъжествен. Спортът е неизменна част от моя живот. Опитвам се да го предавам и на моите синове. Имам доста спечелени състезания на ултрамаратоните. Бягането изключително много ми помага. То е един вид като медитация го приемам. Защото съгласете се, ако вие не сте здрав, вие не сте подготвен, няма как да помогнете на някой. Не само в пожарната, като цяло в живота. Има доста голяма част от обществото, която не обръща внимание на мъжкото здраве. Дръж се като мъж. Ти така или иначе си мъж? Кажем дръж се като мъж, може би влизаме в някакви стереотипи, които кой ги определя?